бъдете живи и здрави. А сега канят двамата сватови, дето ще им свиря на края на месеца. Нека да заповядат тук нищо. После ще едете бе, вие главни ли сте? Айде станете малко. Айде, ако обича цялата компания тук на дансинга, че ще му пуснем една хубава деветка. Бъдете живи и здрави, че ме изслушах ти. Айде да видим една хубава деветка, специално за двамата сватови, които ще им свиря на края на месеца. И пак казвам, бъдете живи и здрави и Господа във благослава. Айде, бакалам! Айде, компанията! Шоу! За най-оборотния!
Мастачи Иша Хоу Хоу Шоу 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 И за малката принцеса продължава кичека Иша Айде от тук нататък къде че има дами Айде малко представски кичек чужо Дай Айде бояните си Дай Дай, дай, дай! О! Айде, Преславския! О, чекава! Почвам всеки наред. Може по две минути да направим. Абе, аз до 6 часа имам време, брат ми. За 10 минути проблем няма да направя никога. Няма наред. Почвам от тук нататък. Те са крайната маса. Защо ти да си последен? Ай, сей, какъв си тарика. Не, ти ще си втори. Сега почвам и с масата на моя брат. Петю. И неговата компания, нека да заповядат на дансинга. Айде сега един хубав кичек специално за цялата компания и за моята дъщеря. И за моята дъщеря, тя е дъщеря ми, между другото. Нека са живи и здрави цялата компания. Айде, Чожо, дай една хубава гайдичка. Ай, камера има. Няма проблеми, колега. Камерата готова ли? А, така е. Абе, страшен си, приятел. Айде да видим един хубав кичек, специално за цялата компания. Айде! Yes. Ех, Коля, Коля! Продължаваме за най-големата трофелжика в цяла Северо-Източна България. Това е майката на моя брат Петьо и за цялата компания! Дай да видим! Хайде! Дай! Шоу! Шоу! Хайде! Шоу! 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 Шоу
toată compania. Show, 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 show. Barbari, îi produceam special nu zămoie țin, dau o pete vreo la camera ta, decât în jifri drop. И продължава специално за Петя! Айде, Петя! Дай! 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 Шоу! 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 И благодаря на оркестъра! Така достатъчно ли? Нека са живи и здрави! Бъдете живи и здрави! Продължаваме нататък. Има ли водещ? Защо, че идвате от Берлин, зато или да не ви дигна? По една или по три? Значи от тук почваме. Една, две, три маси. Специално за гостите от Берлин. Оски му дар домто. Айде специално за гостите от Берлин, дето фащат там. Какви бяхте? Какви бяха те са музиканти там? Не мога да се сети. Айде! За гостите от Берлинина, две-три маси нататък. Айде продължава кичика. Айде най-си ме да близиш. Оркестъра! Айде Берлин! Бонгштрасе! Айде мамо! За най-добрата фирма! Алфа! Бъдете живи и здрави и Господ здрави да ви дава. Айде наред, караме нататък. Опа, без да свиря, виж как идват парите. Оха, бисмилля, рахмай, рахим. За тази прекрасна компания, аре последи един кичек методи. Ламиро. Казва, че съм много хитър. Казва, че съм хитър, петър. Ти си мислиш, че съм катар, готар. Тичанските музика, ти диня и позар. Ти си мислиш, че съм катар, готар. Тичанските музика, ти диня и позар. Керена, керена, барвале. Керена, керена, зурале. Керена, керена, барвале. Керена, керена, зурале. Кенди метим, кенди болдом, кенди метим, кенди болдом. Омурташки ровня, падне марехана, омурташки ровня, падне марехана, падне марехана, ловлезу мя керна.
pare mare hana, dole zumea gherna, de la mamă odina, cerna porza tenda, de la isa cearțende, o prai prima cende, de la mamă odina, cerna porza tenda, o prai prima cende, de la isa cearțende. И продължаваме за моя бат, за Сали специално Миминор девятка. Айде, момчета. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, о, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака слушат яко ловешкия тече. Майко, хайде ли ти дете, о, вее, тарикатите, и песне следите, и краят си де, о, де, де, и де, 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 де. Хайде ли ти дете, о, о, и така, да сте живи, здрави, момчета. Тая маса и следващата. Елате, момчета, сега. Хайде, Каз. Свато, какво правиш ми? Зъбите ли си чистиш там? Свато! Хайде, хайде, нямам време. Вие много се назландисвате. Ако се откажете, кажете ми и връщам ви назад. Опа! Яша, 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 яша! Оу! Оу! Цялата прекрасна компания продължава кючека оригинално! Яша, яша! Сол, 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 сол! Яша, ага! Сол! За цялата компания! За тарикатите! За бизнесмените! Мнозинството реши, че трябва да почнем и даряването, момчета. И така. Сега.
Вие искате, така ли? Така, Сашке? Добре. Вие искате тая маса. Елате хора сега. Сашке, участвай, така иначе тая музиката идва тук. Ама ако може, по-живо така, вие много айше сокери, смекате си ум. Ти с мен се запознай. Бате Бошко, къде си? Бошко! Къде си я? Бошко! Бошко, си не верава, няма да правиш, тука сме музиканти. Хей! Цялата прекрасна компания продължава кичека! Яша, яша! Хайде ти ти не! Хоу! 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 Шо! Хоу! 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 За цялата компания специално! Хоу! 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 Яшо! Хоу! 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 Соло! За Яшко и за неговата компания! Хоу! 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 Елка, скъпи гости, добре дошли тази вечер. Сега почваме даряването, знаете, по традицията. Нашата традиция скоро няма да се размине, момчета. На петела кокошка не може да каже. Яваш, яваш. Точно така. И така може, и така съм съгласен. Аз имам котка и куче, друго нямам. А сега, тъй като почваме даряването, първо да се приготвят бащата и майката. Каре гас, Янас Мопал, гел буля, гас. Бошко, сега малко да запомняме. Почва да даряването бащата и майката. Специален поздрав, най-доброто! Айде, Семра! Право едно, още. Права. И така, 10 точки за мене. Айде, почва се. Онлев те ледим, онлев казандъм. 200 евро. Триста.
400. €500. Сега! 600! €700! 800! 900! 1000! Hilada e sto! Hilada e pesta! Hilada e trista! Hilada e 400! Hilada e pesta! Лева за кутията за момичето да държи. Айде музика! Жив и здрав, бащата 1500 евро. 10 камъка за мене, 10 камъка за момичето да държи кутията. Все така да сте живи и здрави, все така да сте щастливи, все така да сте влюбени. Семра, малко се срамуваш, гъдам настрани, няма срамуваш, ма? Така да сте. Аде Асан! Асан! Моравица Асан! Папу! Мами! Йилдъс! Първа беше, бързаш! Ай, тя количка те ли? Гледа. Балуй му ли е, Руми? А, много време взимате Асан Йилдъс. Е, до сега първи беше. Какво стана сега? Ана, нашал да по памперс, му со нашал да мити. Така, добре дошли. Ко става сега? 10 камъка за музикантите. Оооо! 10 лева за видеото, момчета. 100 евро за мене, дай живе здрава, много ми обича тя. Ко правим сега? Музика, айде музика! От бабата, от дядото, 500 евро, да сте живи и здрави. Сега, от страна на Семра, майката идва. Коя майка ти? Да, добре дошли, като гости. Каква музика обичате?
Şimşek ima ni takava muzika? Haydi da bilin. €400 a leli kva mazna baba ima to čuj. €500 uha. Majku ti da vidiš bel svet. Uha, ko stal tka? Teka. Od babata samo €500 i od brati Burhan na semrata brati Burhan €200. От дядо Мехмед €200. Да е жив и здрав дядото. Все така се радва на внуците. Опа! Документа не ни трябва. От Айсун и Юсуф. €50. От братовчет някой си, нали? А, така. Следващото. Опа! Лелята, майко, Демекот се изкрати, нали? Майко, ти да видиш тако. Германия, виждаме, не го взима, мич. А, ние там ни търсят какво от тия. Добре, да и живи здрава. От Лелята, тук пише, ама извинявам се, аз не виждам какво пише. Ако има шанс, прочети го, аз не виждам. Kızımız Sarele, sağlıklı, mutlu ve hep güler yüzlü, büyümeli dileğiyle uzun ömürler dileriz. Teyzesi Duygu ve Damla. Beyci ve zdrava. Se taka da je taka vesela od Leleta 50 euro Belgija. Taka koje doje na red momčeta? Kadri Kader, €100. Да са живи и здрави. От Вуйчо и Курай, €200. И така... Сега... €100 Зюлби Аблада. Зюлбие. Тамам, Зюлби Абла. Лъвиновадан, €100 пара. Саул, Варул. Хайде, Шимшек, момчета. Зарадваме тук, той е мъжкар, малко се поизложи, €50 за внучката си. Заповядай, моето момче, кажи мерси. Сао, де? Тешикиридер. Сао. Тешикиридер. Сенда сао, шо. Япма, бе. Ти си мъжкар, бе. Хайде, Шимшека. Са живи и здрави на семра, майката, родата и фамилията. Кой е сега наред? Мокако, майко, мукото като скатиче, Дон Телес. Не, не може. Кажи се, брат. Ей, ей, трябва да застанеш да те снима едно време, но мисли.
После само мене ще гледат. Хайде сега. Какво е това? Майко! Хей! Така, 20 камъка за музиката. Още 20 камъка за певеца, да е жив и здрав момчето. Сега, какво желая момчето? Бошко, Бошко! Бошко, къде Бошко? Момичето трябва да имате, държи кутията, да знаете. Не, сериозен съм. Е, спокоя ме, вие сте много нервен, дай си я. Хайде, момчета. Веста нава! Сега дойде майко ти да видиш то се откъде пристигна. То с като орел пристигна. Ти да видиш сега. Булка Ожгелдин. Ожгелдин сеха. Няма,
200? Kako da dam be? Čiv? Kako je kako? 200! Moravica i Anifeto semestru 50 euro. Cum? Nürnberg, dobre, sledoște. 50 leva. O furcioscă orhanostar 50 leva. I kako treba da napravi? Haide! Puscai! Haide! Жив и здрав, чичето, сейха. Сега, не ги знам кои са наред, нека стават наред да идват тука. Команда ма фамилията, къде са на лелета, чето, грито. О, мой на ачи румейско. Тя си има, бе, тя е най-богатото момиче. Чите ми бъде. Семерци, иска специална музика, момчето. 10 камъка за музиката. 10 камъка за мене. Знаеш защо сега? Човек гъбар, който взима и 10 камъка за видеото, все едно гъба да намериш, да не я взимаш. И моята раба. Може ли аз така? От Боцко стар Юизлев, Семерци, да е жив и здрав. Хайде сега музика, момчето. Ето колко ли? Имаше шанс ти да свириш половин час за тебе, но ти винаги шанса си го взимаш. Първо, доски, тук не си. Яшко, тук е джуз. Има леля, има роднини. Ние може ли да обиждаме хората да ги изгоня? Е, не е културно така сега. Как има време? Вие не бързате. Е, така те харесвам сега. Сега да заповядат лелята, извинявам се много, момичета. Ти си младо, играй сега, бе. На мен да свири някой, аз да не играя. Айде, Свато! Давай, ти си. Лелята казахме. И леляче, и Чичо Гари, и моя сват, бебето, и Айтен. Добре дошли. Колен нам да не спаш до менде. Хищана не е ни палто менде, лентежане. Сега.
10 za mene, 10 kamaka za muzikante, 20 za kamerata. Hajde, kaži se ja, bebe. A, mučeta se ja čeka, sigurno murtaško nešto ili nešto potaka spičamo to. Devetka, a ti kazah li ja? Molim se, ja sam muzikant već, kolegi smo. Hajde, bebe. Stolava! Жив и здрав, 500 лева пари. Е, браво. Оу! Добре. А Санчо, добре дошъл? Откъде идва, човече? Какво развърза ти направо пачки? Оха! Какво е това се? Няма ти обратно почваш се. Е, музика има така, дикачи. Аз чакам. Десет камъка за музикант, 10 за мене и 10 за видеото. 200 лева пари музика! Шоу! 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 Yaşa we'll be right back.
забравяй, че ми дължиш музика после. Аз гледам по така да минеме, да има време малко да ме надуиш главата. Айде следващия. От Асан и Сибел семейство му 500 лева пари да са живи и здрави. Хайде да видим и следващите сега. Берлинците в евро ще ми плащат. Аз ще плащам. Няма проблеми. Сега дойде моя зет, дещера ми. Хайде Бошко, ти си наред сега. Десет камъка музика! Boško mu dar da noće nara. Čuško, Čuško, koji si ti? Koji si kova Čuško? Mena havali, a, to je li? Taka, imaš borž da zimaš majku lihvarci ti? Od kada do tebe? 400 лева даряват теб. Да сте живи и здрави, моите момче. Че бори, амке ли сме? Ту гени? Гени, амке ли сме? Айде ги чек сега! Опа! Къде тая музика? Има ли музиканти тук? Така. Пета евро за камерата. Чакаме седето тук. И 150 лева пари дарява нашия гуру да е жив и здрав. Хайде музика! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. О, а така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, дърбат балоните до сутрина. Майко, до сутрина. Как да се отпусна, момчета, като ме е срам? Отпусни се, да. О, маеско, како старо горко, старе лилев, да е жив и здрав. Ачо, ало, ело тук, ела. Айде.
Карина, Владка. Ей, аз малко съм затъжен, ама музиката ме разсейва. Ей, бутачи Генсиан. От централния 100 лева пари. Кючек ще има ли, момчета? Ари, ало? Ало? Така се действа. Фамилията на зонката, козара нашия, сина му дойде и диска тук свободно върва. Първо, чакай се, ти много не дробеш. Първо дребните. Той го срам, момчето ме. Не така. Не забравяй песента, казал, чека, отпусни се. Айде, 20 камъка, момчета. Ясен. Да е жив и здрав. 10 за момичето. Сега направим. За кой е сватото? Отпусти се малко, а на здраве и да ти е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. Е, а така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака слушат яко ловешкия кичек, майко. Хайде ридите те, овте и пасте, и къпекте ни иде, ой да бата и бе, я ша бата бе, овте, иде, да, да, че Направо го, момчета, застопорихте. 300 лева. Омечестър и Чизлев. А, фамилията 300 лева. Сега кой е наред? Кониска е бори. Омечос. 100 евро. Чакам, ама те, момчета, непознати хора, като идват, трябва компютъра да работи. Това от Мечо, нашия Мечо, готвача. 100. Белгия, 100 евро. Трябва ли музика да свири? Айде бе, ви сте, че ви го, айде! Гене нищи си, Белгия дан 50 евро. Да е жив и здрав. Дали музика да му отпуснем малко? Копате ме, Накен. Коя е това, мамиче, бе? Балдъза. Ожги да мичи. Какво прави? Она му, окузески не е диксус. Майко. Тя у зелена ли е раснала, бе? Къде ти още има? Така, добре дошла. Значи ти си лелята. А-а. Петел, ако обичаш, ела тук. Ние по принцип Снежанка трябва да идва, ама все пак тя не е сама.
Ема не може, ние трябва да има... Искаме, не искаме. Това момиче ни закъснява нещо за даряването, иска сега да се навакса. И така. Отпусна се, 100 лева да е живо и здраво момичето. Но на вашата не е играла, сега на нашата ще играете. Хайде, момчета! Лакерка на момиче, Суил каже. Сега е най-трудният момент. Така, кажи. Ко не си, Анто? О, значи свайка си, Ани, ти на нас си свайка. 10 камъка за мене. 10 за музика. За тебе не, за тебе. Аха, за тебе не. И 100 лева пари за кутията да е жив и здраво момичето. Хайде, бака. Че, все така да си усмихната. Оха, ти откъде дойде, ма? Какво става тук? И? Огилшинатар, тайо монтестар, юзлев, барас. Следвам. А от монето и Джейлян 100 лева пари. О, най-добрата музика. Хайде! Болка да сте живи и здрави, сега така да те гледам усмихната, да не си намръщена. Шам ти... Така. 100 лева чокостар да е жив и здрав момчето. Хайде на хубава музика за нашото момчето. Хайде! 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 Че костар, юзле, пара, сао, варо, булка, не може да играеш хубаво. 50, да, 50 лева за музика даде момчето, е живи здрав момчето. Гюлшин, сериозно ти казвам, та не е с манги, кяндар, те не е ти сега. Сериозно ти казвам, там те... Кай, ту са манги. Аз не съм влюбен в тебе. Нам 10 от маца, киря. Сакънто ги вие си ум. Така, казвай. От семейство Кобакови от Сейхан и Мима, 100 лева пари. Чакай сега малко. Хай,
Абжав со Киристоара. Јавош, јавош. Нема да свириш за неја. Нема да свириш. Ей, нема да свириш. Хајде, момчета. Столева ли, сто евро ли, пред... Столева от даражанката, от снахата й. Така ли да разбирам? И така кажи. Извинявам се много, защото фамилия няма начин. И така, кажи моето момче сега. Добре дошъл. Хайде бе, катай. Начов казета. Ко прави сега? Хай. Сали си, ооо. О, Салиско, извинявам. О, Фаслеско, да, извинявам се. Ко прави? Гаде с парето или гаде с... За тос няма. А за тос? Охо! А сега момчета. Добре. 100 евро. О, Севгин, 100 евро музика. Севгин 250 евро и 50 лева от Огежевския чаястар, хохостар, ихо, добре, да е живи здраво момчето и така, сега момчета, айде да направим така малко, е така да има, вие стигнахте до моето шкембе и ме стискате, малко разстояние, уха, чакайте сега, има предимство моя майстор, ела така, е, ела така, не. Наджа тук е глупак такъв, а че амбашалин... А, човек! Ей! За шоро спица... Абе, катайде! Абе, катайде, джа тук е глупак такъв. Айде на шоро свири, бе. Най-доброто. 40 лева! Айде, сега наред идваме. Даже камерата се обърка. 100 лева от Мемет.
100 лева от Мемет Сузана, да е жив и здрава. Моля ти се не ме докосвай, моля ти се не ме целувай. Добре, бе! Столево. А, от Габи и от Валя 100 лева пари да са живи и здрави. 150, няма такъв филм сега. Сега, чакай сега, ще ви кажа какво ще прави тук. 10 лева за мене. 10 лева за музиката и 130 лева в кашона. Нещо нормално, нали? Не е нормално. Айде 130 лева. От Гина е нашия 130 лева. Ти кажи, ма. От братовчетката... От братовчетката Бедрието 100 лева пари. Ачо, Бедри, ало? Така музика има или не щеш? Отпусни се. Айде, отпусни се, да. Отпусти се малко, а на здраве, и да ти е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Да се върче. Соле от гепето. Амар ге бе стар юзлев пара. Хайде музика мчета. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, о, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака. Майко ти да видиш кой дойде тая вечер. Ха! На Антонова генерала дойде. Тежко ви, майко, тежко ви. Фоте, кажи какво искаш ти. Честно казвам. Саксия ли? Музика има ли саксия? Има. Анел Бошко. Бошко! Бошко! Той пенисе. Да бе, Гюна има той пенисе, лево казвам. Хот суман. Чакай се, чакай. Офатата! А! Оцо паре стар 50 евро! Първане, това е кючека високо гръмно за моята деля. Да не стои много на слънце, че високо гръмно ще има. Айде продължава кючека! Следващия фоте от семейството на Чопар и фотото 100... Еме съпено. От Чопар и Гюлтен Мидрови 100 евро. Как остава се? Чуиз! Добре дошли! Охай местар, 50 лева. Да е жив и здрав. Асано стар тайно ретар, 50 лев, да са живи и здрави. Хайде, музика. Не щеш, добре. Амар Ерджано стар. 50. 100. 150.
Не знам. 150 лева от Ержан. Маравица. Охо! Ерджан Моравица 150 лева. А не я. Де ти дете? Миси, дръж тук. Ей, хора, малко назад може ли бе? Малко назад бе, вие направо... 150 от кого? От Сезгин? От Сезгин? Ако ще ето? Значи да има справка, Каристар 150 лева дарява. От Данаил 500. 100. 200. 300. 500. От нашия Данаил Шишковица 500 лева пари. И Сарифето, хайде сега един хубав кючет. 10 камъка за музиката. Яша! От Данаил 500 лева пари, да е жив и здрав мучай. Янаки 100 лева. 20 лева за музиката. А че му е с работа? А че букани, вие ме буркахте вече. Пари държа тук. Конди алеманде. От нашия нешко 100 лева пари, да е жив и здрав момчета. От Фатмето на пари стар 100 лева. Айде след... Айде по-така на... Осевджанус Ханестар или лев. Окурестар юз лев. Хайде да направим да има време да играем по-бързо. Или лев? Обелчевски чиятар, юз лев? Осемратар, тази ден изестар, или лев? Ели евро. Извинявайте. Гене емрастар, тази семратар. Уискос казе, още 100 лева. Хайде следващия. Ояшарески Ханестар, семейството 150 евро, да е жив и здрав. О, Хохастар 100 лева. О, Гилтинетар Юзели лев. О, Денис и Джанито още 100 лева. Следващия. 100 лева Юлдзатар. Бейхана стар 50 евро. Офилио стар 100 лева.
Гюнер 50 евро. Браво, ей, как ми харесват всичките. Са? Сабри, муравица 50 лева. Баба Честар 100 лева. Уха. Елилев Елшаностар. Браво. Уха, кичикината дойде. Браво. Шопески Румнатар. Хохох Ханестар. Хохоски. Юзлев. Да се живи здрави. От Кемал, Птичара, 100 лева пари да е жив и здрав момчето. Зарко Муравица, 50 лева. Човка, 100 лева. А чувка, секунда. Уха. Пет камъка за мене, пет за музиката, пет за... Браво! А да ти е чистито, Яшко? Тая вече ти се падна, от Яшко 100 лева. Чакам. Добре, 10 тука, 10 музика и 100 лева за кутията. Да изживи здрав момчето, удри музика! Обуйко Стар, Юзлев Моравица. Музика. О! 50 лева. Уйко, ако Стар е Лилев. Извинявам се, не мога да кажа нищо. Аллах рахмет етсин. Одумбе стар 100 лева пари. Со музика. Музика. О! Ади следващия? А сам Муравица 100 лева пари. Музика. 20 лева за музика. Гюлджан 50 евро. Пет евро. Пет лева за музиката, пет видеото. Хайде музика, момчета. We'll be right back.
10 камъка музика, 10 камъка му видео. 100 лева за кутията. 100 лева за кутията. 100 лева имаме да даваме, си сътме на... Снежанка, къде си? Лацка? Вала, не е рекла. Хайде музика сега, киче. Сашка, 100 лева за кутията и 100 лева за Петю, да е жив и здрав, 10 за мене, 10 за музиката, 5 за видеото, банди, Вашата рижда е пара, дай живе здраво. Петя, хайде. Оха, като... Бу, 20 за музиката, 5 за мене, 5 за камерата. Айде, желайте си нещо. Бандите. 100 лева за кутията. Ето 250 лева дарява кутията, да е жив и здрав момчето и, и продължаваме и нещо. Обейхано стари кокоски частър или лев. И за тебе 50, да е жив и здрав момчето. Хайде музика. От комшията 100 лева пари, посав како на жена у бару мотоцикл, там вече е подробност. Мончо! Очекле стари излев пара да живи здраво момчето. 10 камъка за мене, 10 за музика. Хайде музика продължава. Всеки стар оговаря 100 лева пари. Хайде музиката продължава, Савке. Thank you.
Има бе, как да няма творец, има тук представител там на бара бе, къси Вулка. Къде он има? Той се отстрани гледа, виж го какво прави. Само как гледа. Переселява кутията, кова музика? Чака бе, че? Едно кафе ще почерпиш бе, някак. Хайде момчета, същото. Помпата переселява. Се едно старо маравица, добре. Какво сега? Чачо. Ogogoski Chester Wise. Айселатар Тависев Джанустар, 150 лев. Така, чакай ще комбинираме сега. Хайде да направим комбинацията. От моето семейство. От моята внучка Арзута Изета, 100 евро. И от Ерджан Изелеха. От моя син Ерджан Изелеха, 200 лева. Давам ти 5 лева. Поне една целувка ми дай, ма. Горчо, во! Така. От нашето семейство парите са 400 лева пари. И сега най-здравия кючек. Наши приятели, че там 200 лева на оркестъра! Хайде бе! И дай добре ми кучек! Искат поръчка. Айде в киното си наред. Добре!
Как я вот тут есть? Вот твоя мама. Петлава за мене. За най-стабилния сервитор. Господа, чака малко спокойно, пак ще продължите. Имат желание за хоро, казаха. И така, даряването свърши, правите си настроението да сте живи и здрави. Айде, музика!
küçük orkestra. Ekranda şamanı dikkati. Haydi. Orkestra çok iyi var. Уважим нашия брат, има един кючек, какъв е той, бе? Отпусни се малко! Айде, отпусни се! Отпусни се, отпусни се малко, одно здраве! И да ни е сладко, отпусти се, отпусти се малко, а да здраве, и да ни е сладко, дай да видя колко те бива, завърти се малко, и а така те малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака слушат яко новешкия кючек, майко до сутрина. Дай да видя колко те бива, завърви се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, харпат балоните до сутрина, и майко до сутрина. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Yes, sir.
Яша, яша за всички да чуваш и на тази ге!
bomba ili napravo kalašnik. Haide așa, haide să așa tigără. Всяко начало си има и свой край. От името на оркестъра ви желая лека вечер. И не дай да ти ставате пари по 10 000 лева на оркестър. Оркестър Гошко е тук. Можем да свалим малко по-евтиничко, да се платите ресторанта. Айде продължавай кичек още 5 минути и най-новия кичек на оркестъра. Иди път да се отида вкъщи. Причинаме. Хоу! Ha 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 ha. Земера, ленивица! От Пловдив! Знаеш ме! Стигат 10 точки за оркестъра. Чак, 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 хайде ги чакаме представа. Хайде ги чека представа. Още 20 точки за оркестъра. За Боян Зелдер от Пловдив. За Бояне, Пловдив. Айде, Бояне! Oh, yeah, oh, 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 oh
Esta voinu. Haide sta voinu. Pozdrav specijalno za najspecijalnije servitor numere na Bulgarija, Evropa i celo do zemlje.